с пикетко проролата. Змия с човешко лице. Да рече. Той че повече и емблемата. Искам и аз там. Аз от къде време да викам, че такъв. Айде още не. Бюдни са си пълта. Ти си на физуи. Лачи тук, лачи. Сядат сме тези работи на търмашката. Не си пускам, че някой ще остане в някакъв салон за масажа. Колежки, там ще ни се